Господнето слово, което дойде към Моресетеца Михей, в дните на юдейските царе Йотам, Ахаз, Езекия, което той чува в видение за Самария и Йерусалим. Слушайте всички племена, и ти земю, и всичко, което има в теб, и нека Господ Йехова бъде свидетел против вас, Господ от святия си храм, защото ето Господ излиза от мястото си, и като слезе, ще стъпи на земните височини, планините ще се стопят под него, и долините ще се разпукнат като восък пред огъня, и като води, които се изливат по стръмнина, поради нечестието на Яков е всичко това, и поради греховете на Израилевия дом. Кое е нечестието на Яков? Не е ли Самария? И кои са високите места на Юдея? Не е ли Йерусалим? Затова ще направя Самария като грамада камъни в нива, място за съдене на лозе. Ще изсипя камъните и в долината и ще оголя основите й. Всичките й ваяни идоли ще бъдат изпотрошени. Всичките, дадени и в заплата, ще бъдат изгорени в огън. Да, всичките идоли ще погубя, защото ги е събрала като заплата за блудство, и като заплата за блудство ще се върнат. Затова ще ридая и ще плача, ще ходя съблечен и гол, ще вия като чакалите и ще жалея като щраусите, защото раната й е неизцелима, тъй като дойде и до Юда, стигна до портата на народа ми, до Йерусалим. Не възвестявайте това в Гет, никак не плачете. Във вид арфа се оваляй в праха, бягай, жителко на Сафир, срамно разголена. Жителката на Саанан не е излязла, риданието на вид Езил ще оттегли от вас своето покровителство, защото жителката на Марот чезне в очакване на благоденствие, понеже зло слезе от Господа до Иерусалимската порта. Впрегни бързия кон в колесницата, ти, жителко на Лахис, която беше първата причина за грях на Сионовата дъщеря, защото в теб бяха намерени Израелевите нечестия. Затова ще дадеш прощални подаръци на Моресет Гет, домовете на Ахзив ще излъжат Израелевите царе. Още ще ти доведа един, който ще те владее, о жителко на Мариса. Израелевата слава ще дойде и до Одолам. Уплешивей и устрижи главата си за милите си деца. Разшири плешивостта си като лишоят, защото бяха отведени от теб в плен. Горко на онези, които измислят беззаконие и планират зло на леглата си, щом се съмне, те го извършват, защото е в силата на ръката им. Пожелават ниви и ги отнемат с насилие, къщи и ги грабят, дори разграбват човека и къщата му, човека заедно с наследството му. Затова така казва Господ: ето против този род аз замислям зло, от което няма да можете да извадите вратовете си, нито ще ходите горделиво, защото това време ще бъде зло. В онзи ден ще бъде съставена поговорка против вас и печално ще плачат, като казват: бяхме съвсем разграбени, отчуждил е дела на народа ми, как го отне от мен, на бунтовниците раздели нивите ни. Затова от теб няма да има кой да размерва земята с въже чрез жребий в събранието Господне. Вие, които пророкувате, не пророкувайте, казват те. Добре, те няма да пророкуват на такива, и техният извор никога няма да престане. О, ти, който се наричаш Яковов дом, смалил ли се е духът Господен? Такива ли са делата му? Думите ми не правят ли добро на онзи, който постъпва справедливо? Обаче народът ми отскоро се повдигна като врагове. Смъквате мантията от облеклото на онези, които заминават безгрижно, като хора, които се отвръщават от схватки. Жените на народа ми изтласквате от приятните им къщи, от децата им отнемате завинаги славата ми. Станете и заминете, защото почивката ви не е тук, поради нечистотата, която погубва. Да, страшно погубва. Ако някой вятърничав и измамлив човек лъже, като казва: ще ти пророкувам за вино и спиртно питие, такъв става пророк на този народ. Непременно ще те събера цял, Якове, непременно ще прибера останалите от Израел, ще ги сложа заедно като овце в кошара, като стадо сред пазбището им. Голям шум ще вдигнат поради множеството хора. Онзи, който разбива, излезе пред тях. Те разбиха и заминаха за портата и излязоха през нея.
царят им замина пред тях и Господ е начело пред тях. И казах: слушайте сега, първенци Яковови и началници на Израелевия дом, не трябва ли вие да знаете правосъдието, вие, които мразите доброто и обичате злото, които удирате кожата от хората и месото от костите им, които изяждате плътта на народа ми и дерете кожата от тях, които трошите костите им и ги насичате като за котел и като месо за в гърнето, тогава ще извикат към Господа, но няма да ги послуша. Дори ще скрие лицето си от тях в онова време, както и те се държаха зле в делата си. Така казва Господ за пророците, които заблуждават народа ми, които докато хапят със зъбите си викат мир, но ако не сложи някой нещо в устата им, обявяват война против него. Затова ще ви бъде нощ, за да нямате видение, и ще ви бъде тъмно, за да не прокопвате. Слънцето ще залезе за пророците и денят ще се помрачи над тях. Тогава ясновиците ще се засрамят и прорицателите ще се смутят. Да, те всички ще се покрият до горната си устна, защото няма отговор от Бога. Но аз наистина съм пълен с сила, с правосъдие и мощ чрез Духа Господен, за да изявя на Яков престъплението му и на Израел греха му. И така, слушайте това, първенци на Якововия дом и началници на Израелевия дом, които се гносите от правосъдие и извръщавате всяка правота, които градите Сион с кръв и Иерусалим с беззаконие, на които първенците съдят за подкупи, свещениците му учат за заплата и пророците му връчуват за пари, и пак се облягат на Господа и казват: не е ли Господ сред нас? Никакво зло няма да ни сполети. Затова поради вас Сион ще бъде изоран като нива, Йерусалим ще се превърне в грамади развалини и хълмът на дома Господен в високи места на гора. А в последните дни хълмът на дома Господен ще се утвърди по-високо от всички хълмове и ще се издигне над хълмовете, и племена ще се стекат на него, и много народи ще отидат и ще кажат: елате да излезем на хълма Господен, в дома на Яковия Бог. Той ще ни научи на пътищата си и ние ще ходим в пътеките му, защото от Сион ще излезе поуката и Словото Господне от Йерусалим. Бог ще съди между много племена и ще решава между силни народи до далечни страни, и те ще изковат мечовете си на палешници, а копията си на сърпове. Народ против народ няма да вдигне меч, нито ще се учат вече да воюват, а ще седят всеки под лозата си и под смокинята си, без да има кой да ги плаши, понеже устата на Господа на силите изговориха това, защото всички племена ходят всеки в името на своя Бог, а ние ще ходим в името на Господа нашия Бог до вечни векове. В онзи ден, казва Господ, ще събера куцата и ще прибера отхвърлената и онази, която съм наскърбил. Ще направя куцата да оцелее и отхвърлената надалеч да стане силен народ. И Господ ще царува над тях на хълма Сион от сега и до века. И ти, крепост на стадото, укрепление на Сионовата дъщеря, в теб ще се върне предишната власт. Да, ще дойде царството на Йерусалимската дъщеря. А защо викаш със силен глас? Няма ли цар в теб? Загинал ли е съветникът ти, че са те обзели болки като на раждаща жена? Страдай и се мъчи, дъще Сионова, като раждаща жена, защото сега ще излезеш от града и ще живееш в поле и ще отидеш до Вавилон. Там ще бъдеш избавена. Там ще те изкупи Господ от ръката на неприятелите ти. А сега против теб са се събрали много народи, които казват: нека се омърси и нека види окото ни това, което желаем да стане върху Сион. Но те не познават мислите на Господа, нито разбират неговото намерение, че ги е събрал като снопи на харман. Стани и вършей Сионова дъще, защото ще направя рога ти железен и копитата ти ще направя медни, и ще смажеш много племена, чието печалби ще обречеш на Йехова и имота им на Господа на целия свят. Събери се в дружини, ти господарко на дружини, обсада се държи против нас, стояга ще поразят съдията на Израел в челюста,
а ти, Витлеем Ефратов, макар и да си малък, за да бъдеш между юдовите родове, от теб ще излезе за мен един, който ще бъде владетел в Израел, чието произход е от начало, от вечността. Затова ще ги остави до времето, когато раждащата ще роди. Тогава останалите от братята му ще се върнат с израелтяните, и той ще стои и ще пасе стадото си чрез силата Господня, чрез великото име на Господа своя Бог. И те ще се настанят, защото сега той ще бъде велик до краищата на земята, и той ще бъде нашият мир. Когато асириецът дойде в земята ни и когато стъпи в палатите ни, тогава ще повдигнем против него 7 пастири и 8 човека, които управляват, които ще опустошат асирийската земя с меч и земята на Нимрод при входовете й, и той ще ни избави от асириеца, когато дойде в земята ни и когато стъпи вътре в границата ни. А останалите от Яков ще бъдат сред много племена като роса от Господа, като леки дъждове на тревата, които не чакат човека, нито се бавят за човешките деца. А останалите от Яков ще бъдат между народите сред много племена, като лъв между горските животни, като млад лъв между стада овце, който като минава тъпче и разкъсва, без да има кой да избавя. Ръката ти ще се издигне над противниците ти и всичките ти неприятели ще бъдат изтребени. В онзи ден, казва Господ, ще изтребя конете ти измежду теб и ще погубя колесниците ти, ще изтребя и градовете на твоята земя и ще съборя всичките ти крепости, ще изтребя магиите от ръката ти и няма да имаш вече гадатели по облаци, ще изтребя идолите ти и жертвените стълбове сред теб и няма да се кланеш вече на делото на ръцете си, ще изкореня ашерите ти сред теб и ще съсипя градовете ти и ще извърша възмездие с гняв и ярост върху народите, които не ме послушаха. Слушайте сега какво казва Господ. Стани ми, казва Той, съди се пред планините и нека хълмовете чуят гласа ти, като им кажеш: планини, и вие твърди основи на земята, слушайте спора Господен, защото Господ има спор с народа си и ще се съди с Израел. Народе мой, какво ви сторих и с какво ви досадих? Заявявайте против мен, защото аз ви изведох от египетската земя, избавих ви от дома на робството и пратих пред вас Моисей, Аарон и Мариам. Народе мой, спомнете си сега какво възнамеряваше Моавския цар Валак и какво му отговори Валаам, Веоровия син. Спомнете си всичко станало между Ситим и Галгал, за да познаете справедливите дела Господни, с какво да дойда пред Господа и да се поклоня пред Всевишния Бог, да дойда ли пред Него с всеизгарания, с едногодишни телета, ще благоволи ли Господ в хиляди овни или в десетки хиляди реки от масло, да дам ли първородния си за престъплението си, плода на отробата си за греха на душата си. Той ти е показал, човече, какво е доброто и какво иска Господ от теб. Не е ли да вършиш праведното, да обичаш милост и да ходиш смирено със своя Бог? Гласът Господен вика към града и мъдрият човек ще се бои от името ти. Слушайте тоягата и онзи, който я е определил. Намират ли се още съкровищата, спечелени с нечестие в дома на нечестивия, както и омразната недостатъчна мярка? Да оправдая ли града, където има неверни везни и кесия с измамливи грамове? Защото богаташите му са пълни с насилие, жителите му лъжат и езикът в устата им е измамлив. Затова и аз, като те поразих с люта рана, ще те запустя поради греховете ти, ще ядеш, но няма да се насищаш, и гладуването ти ще остане във вътрешностите ти. Ще прибереш стоките си, но няма да ги отнесеш, и каквото отнесеш, ще го предам на меч. Ти ще сееш, но няма да жънеш, ще изтискаш маслини, но няма да се мажеш с масло, ще изтискаш и гроздовата беритба, но няма да пиеш вино, защото се опазват наредбите на Амри и всички дела на Ахавовия дом и постъпвате според техните мъдрувания. Затова ще те предам на погибел и жителите ти на освиркване и вие ще носите укора, произнесен против народа ми. Горко ми, защото съм като последно бране на летни плодове,
като бабирки след гроздобер, няма грозд за ядене, нито първозряла смокиня, каквато душата ми желае. Благочестивият се изгуби от страната и няма нито един праведник между хората. Всички те причакват за кръв, ловят всеки брат си с примка. Двете им ръце се простират към злото, за да го вършат прилежно. Първенецът явява желанието си и съдията срещу подарък се съгласява, и големецът изказва нечестивата мисъл на душата си. Така те заедно тъкат работата. Най-добрият между тях е като трън, най-праведният е по-будлив от трънен плед. Денят предсказан от пазачите ти, т.е. наказанието ти настана. Сега ще изпаднат в недоумение. Не се доверявайте на другар, не уповавайте на близък приятел. Пази вратата на устата си, от лежащата в обятията ти, защото син презира баща, дъщеря се повдига против майка си, снаха против свекърва си. Неприятели на човека са домашните му. Но аз ще погледна към Господа, ще чакам Бога на спасението си. Бог мой ще ме послуша. Не злораствай заради мен, неприятелко моя. Ако падна, ще стана. Ако седна в тъмнина, Господ ще ми бъде светлина. Ще нося гнева на Господа, защото се греших пред Него, докато отсъди делото ми и извърши съд над мен, като ми изведе на светло. Тогава ще видя правдата му. Тогава и неприятелката ми ще я види и срам ще покрие онази, която ми каза: къде е Господ твоя Бог? Очите ми ще я видят. Сега тя ще бъде тъпкана като калта на улиците. Иде ден, когато стените ти ще бъдат съградени. В същия ден постановлението ще се махне надалеч. В същия ден до теб ще дойдат хора от Асирия и от египетските градове и от Египет до Ефрат, от море до море и от планина до планина. При все това земята ще запустее поради жителите си, поради плода на делата им. Паси народа си с жезъла си, стадото, твоето наследство, което живее уединено в гората сред Кармил. Нека пасът във Васан и Галаат, както в древните дни, ще му покажа чудесни неща, както беше в дните на излизането ти от египетската земя. Народите, като видят това, ще се засрамят за всичката си сила, ще сложат ръка на уста, ушите им ще оглушеят, ще лижат пръста като змии, като земните гадини ще излизат треперещи от дупките си, ще идват със страх при Господа нашия Бог и ще се оплашат поради теб. Кой е Бог като теб, който прощава беззаконие и не се взира в престъплението на останалите от наследството си? Не държи гнева си винаги, защото му е угодно да показва милост. Отново той ще се смили над нас, ще стъпче беззаконията ни, и ти ще хвърлиш всичките им грехове в морските дълбочини. Ще покажеш вярност към Яков и милост към Авраам, както си се клял на бащите ни в древните дни.